си псуваме на дивана на дълго и на широко. Нема кой да ни сопра, нема кой да ни чуе. Ние сме Сани и Иванката от сезон 4 на един за друг и сега ще се опитаме да... Да изиграем играта. Само, че кое да кажем по-наво? Ми много си плачех аз и това за мен е излагане, прекалява. Ми, аз може би по-редко се излагам, обаче така като се пускат... Като... Няма как да не сме се лъгали за 15 години, може би такива по-малички лъжи. Не само такива правим. Първата ти е така по-сериозна лъжа, няма забравя, че не пуши. И го хвалях как пуши. Аз го лъжа горе-долу почти всеки ден. Да, изкажи се. Аз в принцип не си много правя сметката. Аз... Сухопътната дестинация. Не, ние ще пътуваме отделно. Аз ще съм с самолет, той ще се придвижа с колата, ще тръгне 3 дни преди мене. До Италия искам аз да отида.